През топлите дни на годината моторите и скутерите се превръщат в предпочитано превозно средство за градски условия. За съжаление обаче и тук инцидентите са често явление. Как да намалим риска от контузии, когато караме мотопед? Чуйте съветите на експерт в сферата на екстремните спортове. Това ще виждате, ако сте решили да се качите на мотор. Често обаче, дори и тези, които го карат, правят компромис със сигурността за сметка на удобството. Колко опасно може да бъде това? Потърсихме мнението на експерт в сферата на екстремните спортове. Както видяхте, това не е начин, по който е най-подходящ за каране на скутер. То е удобен, защото това е перфорирана фанелка, всичко е разтегаемо, нали, лекичко, топло е. Но още повече в този дъжд би било редно, особено за градски условия, това нашия пример, така да се човек да се облече. Препоръчително е всеки, който кара скутер или мотор, да носи каска, ръкавици, предпазители от кевлар за рамене, лакти, колене и крака. Екипировката ще ви излезе около 1000 лева. Когато става въпрос за сигурност, безопасност, много повече ще ти струва възстановяването, отколкото самата екипировка. Добрата екипировка ви дава по-голям шанс да се измъкнете с по-малко травми, а те въобще не са за пренебрегване. Според лекарите, травмите от катастрофи с мотор или скутер са много опасни. При мотоциклета е 95-98%. Половината от тези травми са свързани с чупвания на крайници и някъде около 40% имат травми по главата и по трупа. Но тези травми, които са по главата и по трупа, те са и смъртоносни. И ако не искате да попаднете в статистиката на доцент Цеков и колегите му, карайте внимателно и мислете за себе си и за другите на пътя. Поне докато в България бъдат изградени още писти, където любителите на бързите скорости ще изливат адреналина си без да застрашават живота на никого.